Добър ден! Здравейте, скъпи приятели! Честит празник на християнското семейство! Един прекрасен ден, в който ние християните сме свикнали да си искаме прошка, да изразяваме любовта си на хората, които обичаме, и това е страхотна практика, много хубава. Но задаваме ли си въпроса понякога какво място ние заемаме в системата семейство? Даваме ли си нашето заслужено почетно място или много пъти допускаме да хабим енергията си покрай хората, които много обичаме, на които много държим, и то по начин, по който те не са го искали от нас? Имам предвид, давате ли прекалено много съвети? Казвате ли на хората какво да правят? Вие самите търпите ли критики? Вие самите мислите ли за себе си? Доставите ли си удоволствие или на първо място са всички останали, а после сте вие? Все въпроси, които говорят много ясно за това, къде сме ние в тази система. Правилното място категорично е да сме на първо място, защото тогава ще сме пълни с ресурси и ще може да даваме и любов, и уважение, и всичко, което е необходимо на хората около нас. Няма да ги задушаваме. Затова минах от тук само да попитам къде сме в системата и да ви пожелая един прекрасен хубав ден и до скоро. Аз съм Пепа, мотиватор по личностно развитие. Чао!